Здравейте! Днес няма да ви мотивирам. Няма да ви казвам, че сте уникални и че всичко ще се оправи. Защото за много от вас няма да се оправи. Днес ще ви поздравя. Поздравявам ви за това колко виртуозно сте се научили да страдате, да завиждате и да намирате виновни за всяка своя неудача. Нека си кажем истината, която криете дори от себе си. Вие обожавате своите проблеми. Те са вашият щит. Докато сте жертва на обстоятелствата, никой не може да изисква нищо от вас. Знам, че много от вас ме гледат от Англия, Австрия, Испания, Гърция, Канада или САЩ, където и да сте, в Лондон, Чикаго, Рим, Барселона. Вие избягахте от държавата, но не можахте да избягате от себе си, нали? Докато сте депресирани, имате законното право да не се борите. Докато обвинявате партньора си за проваления си живот, вие не сте длъжни да погледнете собствената си празнота. Вашето щастие е вашата валута, с която купувате вниманието и съчувствието на околните. Но знаете ли каква е цената? Цената е самият ви живот, който изтича в канализацията, докато вие чакате някой да ви спаси. Да си нещастен в България е професия. Това е най-сигурният начин да получите внимание, без да си мръднете пръста. Ако сте болни, съжаляват ви. Ако нямате пари, държавата е виновна. Ако нямате любов, съдбата е кучка. Удобно е, нали? Нула отговорност, нула риск. Само едно тихо, лепкаво гниене в собственото ми недоволство. Но ако в това, което казвам, усещате как нещо във вас започва да кипи, това е добре. Това е признак, че под слоевите мрънкане все още има жив човек. Моят метод Реалис не е за тези, които искат утеха. Той е за тези, които са готови да погледнат в огледалото и да кажат: писна ми да се самозалъгвам. Методът Реалис работи с факти, а не с илюзии. Първият факт е, че сте тук по собствено желание. Нека видим коя е втората истина, която криете от себе си. Сега, след като свалихме маските и признахме пред себе си колко удобно е да се крием зад нещастието, нека спрем да се бием със себе си. Поемете дълбоко въздух. Този гняв или съпротива, които усещате в момента, не са врагове. Те са просто енергия, която досега сте хабили, за да поддържате илюзията си. Нека я използваме за нещо друго. Затворете очи. Намерете къде в тялото ви живее това недоволство. Може би е тежест в гърдите, или стягане в гърлото, или в стомаха. Не го гонете. Просто го погледнете с честност. Кажете му: виждам те. Знам, че досега си ме пазило от отговорността да бъда щастлив. Благодаря ти, но вече не ми трябваш. Сега трансформираме тази тежест. Представете си как всяко ваше не мога и всяко ваше те са виновни се разпада на прах. Вие не сте жертва на средата си. Вие сте нейният създател. С всяко издишване вие излизате от колективната травма на недоволството и влизате в своята лична сила. Сега, докато дишате дълбоко, си представете всички тези думи: несправедливост, завист. Те са виновни, като сив прах, който покрива кожата ви. Това не е вашо. Това е натрупано с годините от разговорите, от новините, от оплакванията на хората около вас. С всяко следващо вдишване усетете как от центъра на вашето същество излиза чиста, мощна светлина, която изтласква този прах навън. Вие не сте длъжни да носите товара на цял един народ. Вие не сте длъжни да бъдете нещастни, за да бъдете приети от другите и лоялни към родителите и рода си. Вие имате право да бъдете изключението. Вижте как тялото ви пуска старото. Вижте своята агресия. Не я съдете. Тя е просто блокирана сила. Представете си я като буен поток, който досега е удрял в стена. Сега ние премахваме стената. Насочете тази енергия не срещу другите,
а към вашия собствен живот. Повтаряйте в себе си: аз спирам да инвестирам в своето страдание. Аз поемам пълна власт над своята реалност. Моето щастие не е обида към другите, то е мой дълг към мен самия. Усетете как тялото ви става по-леко, но и по-плътно. Вие вече не сте празен съд, който се пълни с чуждото недоволство. Вие сте източник. След малко, когато отворите очи, светът ще изглежда същият. Хората пак ще се оплакват. Държавата пак ще е същата. Но вие вече няма да сте част от тази игра. Вие ще виждате кукичките на нещастието и просто ще подминавате. Защото вашата реалност вече се управлява от друго място. От вашето осъзнато аз съм. Поемете последен дълбок дъх. Усетете силата в гръбнака си. И когато сте готови, върнете се тук и сега. С нов поглед и очи за една нова реалност. Днес ви дадох истината. Какво ще направите с нея зависи изцяло от вас. Аз съм Олга Велева и това е реалността.